Ето ни е втората част на предаването Калейдоскоп. Гледате и по телевизия СКАТ. Сега ще разговаряме с Ани Пундева, която е експерт по алтернативна медицина. Здравейте! Здравейте! Да започваме с това. Всъщност, какво е алтернативна медицина? Алтернативна медицина, това е... Може да започнем от там природната медицина, която е позната чрез билколечение, чрез лечение с кристали, лечение... Примерно с минерална вода, процедури с минерална вода и всичко, което е извън традиционната медицина и което помага на човешкото здраве да се подобри и да се съхрани. Вие как започнахте да се занимавате с това? Всъщност как стигнаха нещата до там? Да, ами ще започна с това, че аз живях около 13 години в Германия. И по време, то се случи някъде петата година от престоя ми в Розенхайм, където живях, създадох група за български народни танци. 7 години организирахме събития за българската общност в Бавария и в Тирол. И през тези 7 години аз наблюдавах много внимателно какво е въздействието на българските народни танци върху дух, душа и тяло. И всеки петък танцувахме, групата беше смесена, българи и германци танцувахме заедно. И всеки път танците повдигаха настроението ни, чувствахме се много добре и виждах колко е ползотворно въздействието им върху нас. Когато през 2015 година моя син се разболя, тогава традиционната медицина не успя да намери решение на проблема, който той имаше. Аз започнах като майка, бях отчаяна тогава, дори загубих престижната си работа, за да остане да се грижи за него. И започнах да се моля, да се даде възможност да намеря начин аз да му помогна. И по-късно се запознах с един лечител, който имаше семинар в Мюнхен. Посетих неговия семинар и там изучих някои методи, техники за лечение, които са свързани с енергийно лечение и ментално лечение, енергийна психология. И когато ги приложих част от тези техники върху сина ми, той дойде на себе си. Той се оправи. Наистина, това беше за мене първото чудо, така да се каже. След което бях много щастлива, защото осъзнах, че съм научила нещо, с което мога да помагам на много хора. Да разкажем всъщност и за лечебната сила на българското хора, което наистина е много интересно и любопитно. Какво може да кажем? И може да кажем, че хорото е един магичен ритуал. И когато всички заедно се хванем за ръка и танцуваме в един ритъм, тогава се случва нещо изключително. Дух, душа и тяло се обединяват в едно. Това е вид и медитация, т.е. ума спира да работи както до момента и изпада в състояние на отмора, на почивка и тогава тялото заиграва. И тези ритмични движения, те отпушват енергийни канали в тялото и след около един час или час и половина тренировка човек се чувства превъзходно. Цялата умора и натрупан стрес изчезват. И в нашата група това, което аз научих в Германия, че е добре да се започва с бавни танци и да се продължава към по-бързи танци, накрая най-бързите. И това действа изключително благоприятно. Как ги научихте там на българската хора? Не ми беше странно в началото. Беше интересно, защото 2009 година, когато първата година, която бях там, аз записах курс за немски език. И в моя клас бяхме 14 националности, хора от цял свят. И когато трябваше да подготвим нещо класа, за да се представим на един летен празник, аз им предложих да ги науча направо хоро. И те се съгласиха. И на Румен Родопски една родопска китка се казва. То е смесица от няколко песни родопски. Аз ги научих да играят право хоро. И две седмици след занятията, по 20 минути, ние танцувахме. И когато се наредихме хорото от 14 националности, аз разбрах, че не е случайна ролята ми там, нали, нещо има, което аз трябва да изпълня като предназначение в Германия. И по-късно, когато създадох групата за български народни танци, разбрах, че това е всъщност моята задача там, обединяване на българския дух и, така да се каже, подсилване на българския дух чрез българския фолклор и народни танци. Кои бяха най-интересните моменти? Най-интересните моменти.
може би веднага излиза в съзнанието ми. 2017 година участието ни на международен танцов фестивал в Лидо Диезо в Италия, където ние получихме почетен плакет за участието си там. Той беше международен, имаше групи от цяла Европа. И там участвахме нашата група, която се казва Нестинарка. Беше прекрасно 3 дни. Всяка вечер танцувахме под звездите. Бяха тези сцени, които бяха сглобени там. И беше невероятно усещането. Какво ви дава всичко това, което правите? Всъщност автентичния фолклор, да го така да запознавате, да го запознавате хората по света с него. Това е наистина една кауза, която е наистина много интересно. Да, наистина е много интересно. То е свързано и с моя български корен, с моите прадеди. Аз съм... Моя майчин род е от Копривщица. Прадядо ми е бил майстор гайдар. И в моето семейство музиката е винаги е звучал. Дядо ми беше певец. Моя син също има дарбата да пее. И въобще музиката винаги е била на голяма почет. И то българската народна музика. Аз така съм захранена, отгледана с любовта към българския фолклор. От страна на баща ми, бащиня ми род, там прадядо ми е бил майстор на кавала. И съответно, да, това се възроди в мен в по-късните години чрез българските народни танци. Продължавате ли в момента се занимавате с това нещо? Какво има ново покрай тази дейност? След моето връщане в България миналата година се върнах окончателно на родна земя и има танцовата група съществува в Пловдив, където живея аз, в Стария град се събираме и имаме там едно училище, което ни предоставиха в физкултурен салон, където можем да танцуваме. Добре, да разкажем за другите неща, които правите. Да. Занимавате се с много неща. Ами, аз имам 3 професии, ако мога така да го нарека. 3 професии. Завършила съм индустриален менеджмент в Университета по хранителни технологии в Пловдив през 2003 година. Работила съм в сферата на финансите, счетоводството, маркетинга в големи компании в Германия. Организирах събития, обучения в една голяма компания. Въобще там се бях специализирала доста години. Мога да кажа, че до 33-та ми година развивах изключително мой интелектуален потенциал. И след като навлезнах в Христовата възраст, започнах моя духовен път. Започнах да преоткривам себе си. Тогава имах необходимост да намеря себе си. Коя съм аз, за какво съм предназначена тук в този живот и кои са нещата, които наистина радват душата ми. И в последствие година и половина по-късно, когато започнах да се занимавам с алтернативна медицина, осъзнах, че това е професията, която ми доставя наистина много голямо удоволствие. Защо? Помагам на хората. Защо заминахте всъщност за Германия? Това също, да, беше свързано с здравето на мой син. Аз лично нямах желание да заминавам в чужбина, но сина ми имаше астма, той беше на 2 години и половина и лекарите тук не успяха да му помогнат. И тогава ни се наложи да заминем за Германия, да потърсим лекарска помощ там. За щастие открихме педиатър, който беше занимаващ се с хомеопатия и помогна нашия син. Впоследствие след известен брой, да. Това ли беше, най-трудният период? О, да, беше наистина много труден периода. С адаптацията в Германия беше труден периода. Но все пак... Това, че българското си остава и сте използвали този момент, за да го предавате там. Точно така. Какво друго, освен на българското хоро, български традиции, запознахте хората там? Да, бях от 2017 година до 2021 бях канена и организирах лекции в Нюрнберг, Мюнхен и Розенхайм за българската общност и... беше свързано със свещеното лечебно изкуство, което е свещеното изкуство и на нашите прабългарски лечители, в основата на което стои златното правило, първо се лекува душата, за да се излекува тялото.
И съответно тези лекции бяха изключително на, на теми, свързани с нашата история, фолклор, с нашите велики духовни школи, ако мога така да ги нарека, с орфеизма, ранното християнство, богомилството и школата на учителя Петър Дънов. И цялата тази огромна съкровищница, която ние имаме и която е време да преоткрием. Успяха ли да усетят енергията? О, да. Една голяма част от тези хора се върнаха в България. Покрай пандемията накара много, много хора бяха поразтърсени българи и те осъзнаха, че е време да се приберат, както и аз в случая. Много силен беше този потик при много, много от хората, мои познати, клиенти, които се прибраха на родна земя. Добре, вървим към финала на нашия разговор. Послание към всички хора, които ни гледат, дори тези, които мислят да напуснат България, би са живяли в чужбина, знаят за, всъщност, за емоцията на това да напуснеш родната си страна и да отидеш някъде другаде да живееш, като все пак си това е твоето родно място. Какво може да кажем като последни думи? Ами бих казала нещо съвсем простичко. Камъка си тежи на мястото. Колкото и да е трудно тази действителност, в която живеем тук в България, всеки българин има и задачата и предназначението да помогне да се създаде една нова действителност, която да бъде по-добра и да има по-добри условия, в които да отглеждаме нашите деца. И във връзка с това създадох една фондация, която се казва Семейна школа, природозащитник, където изключително насочена към заздравяване на връзките в семейството и работа с децата и младежите. Това е в подкрепа именно на хора, които са в много тежко положение или криза, които имат нужда от помощ и с цел хората да осъзнаят, че и тук на родна земя ние може да създадем една по-добра действителност. Стига да сме задружни и да повярваме, че можем. Добре, много благодаря за този разговор. Пожелавам успех. Ани Пондева в предаването Калейдоскоп по телевизия СКАТ. А ние така приключваме. Останете с нашата програма.